решили в първото издание на Линшо си подобрява косата. Ако се мъчите да си пускате косата дълга и вече се чудите какво да я правите, гледайте това видео до край. Вчера получих продуктите за грижа на Инка Бакалова и днес ще ги тестваме заедно с вас. Понеже не съм ги тествала още и не мога да ви ги препоръчам от личен опит. Влезнах в тяхната фейсбук страничка Инка Бакалова и там ме срещнаха страшно много ревюта на различни доволни жени. Доказват, че им е помогнало с интензивен растеж, с гъстота, с блясък. Голяма част от които даже си бяха качвали снимки преди и след на косата. Реших да се доверя и да ги тестваме заедно с вас. Започваме с елексира, който се нанася преди измиване. Слага се в корените, има много удобна праскалчица. Всичките им продукти са изцяло на билкова основа. Няма разни гадни химии, химикали и такива неща. Освен в корените се слага и на краищата, след което се чака 1-2 часа и след това се измива, така че ще се върна след малко. Измих си косата, използвайки шампуана и маската. Искам само да отбележа, че косата ми мирише уникално. Сега е време да тестваме последния продукт, който е ето тези кристали. Те се нанасят на чиста и леко подсушена коса. Нанася се по дължините и след това не се отмива. Сега ще си стилизирам косата и ще се върна с финалния резултат. И, дами и господа, представям ви финалният резултат. Косата ми се усеща толкова мека, толкова гладка. Изглежда прекрасно, мирише прекрасно. Колкото до растежа, ако искате след като изразходвам всичките продукти, които имам, ще ви кача едно стори преди и след. Да видим каква е промяната. Тогава последвайте ме в Instagram, за да не пропуснете резултата. Ако искате да ги тестваме заедно, можете да си направите поръчка чрез тяхната Facebook страница. Това отново е Инка Бакалова. От това, което видях, аз съм изключително доволна и препоръчвам горещо.